Да стартираш Сера биотопен аквариум е много лесно. Изберете подходящо местоположение, избягвайте места с директна слънчева светлина. Поставете аквариума на подходяща стойка, най-добре на специален шкаф за аквариум. Аквариумите Sera Biotop Cubes комбинират съвременен дизайн и подходяща техническа екипировка. Обема е 60 литра, достатъчен за отглеждане на декоративни рибки. Аквариумите Sera Biotop са напълно оборудвани, готови за употреба и биологично активни. Във всеки аквариум Sera Biotop Cube Вие ще откриете справочници с полезни съвети за стартиране на аквариума. Цялата техническа екипировка е инсталирана. Само нагревателя е отделно пакетиран за ваша безопасност. Той лесно се поставя в специален държач. С това инсталацията на нужните технически средства е напълно готова. Дънният субстрат Sera Floor Depot е изключително важен за растенията във вашия аквариум. Слой от около 2 см създава идеални условия за здрав растеж на растенията и биологично пречистване на водата във вашия аквариум. Покрийте субстрата Sera Floor Depot с около 5 см добре измит аквариумен пясък или дребен чакъл. Направете малък подводен ландшафт с добре измити корени или скали, за да осигурите укрития за рибите. Сега трябва да напълните аквариума с вода и да я обработите с препарат. Наливайте хладка вода върху плоска чиния. Може да използвате за тази цел и капака на кофата от Sera Floor Depot. Това ще предотврати разместването на пясъка от силната струя вода. Когато аквариума е пълен до половината, добавете препарата Sera Aquatan във водата според инструкциите за употреба. Sera Aquatan предпазва рибите и пречистващите бактерии от агресивния хлор и тежките метали, разтворени във водата. Скалата върху бутилката улеснява дозирането. Преди да засадите растенията, отстранете каменната вата от корените на растенията. Скъсете корените до около 3 см. Направете дупки в пясъка и засадете в тях растенията. След засаждане на всички растения, допълнете аквариума догоре. Накапете Sera Filter Biostart върху филтърния материал. Биологичното разграждане на замърсяванията във филтърния материал Siporax започва веднага. Сега го сложете вътре и включете техническите средства. Филтърът започва да работи и биологичното пречистване в него започва веднага. Стартирайте биологичното пречистване в аквариума с Sera Bio Nitrivec. Пречистващите бактерии и вулканичните скали преработват амония и нитритите. Мътността е премахната и минералите се разтварят във водата. След добавянето на Sera Bio Nitrivec, водата помътнява. Аквариума става кристално чист след 4 до 24 часа и вие може да добавите първите рибки. Преди това, за по-голяма сигурност, проверете най-важните параметри на водата с тест комплекта Sera Aquatest Set. Това е много лесно, дори от начинаещи. Просто сравнете цвета в мензурата с цветната таблица и вижте нивото. Това е подробно обяснено в инструкцията за употреба на теста. Сега може да добавите рибките. Първо, отворете транспортния плик и добавете на порции аквариумна вода. След 20 до 30 минути пуснете рибките в аквариума с помощта на Sera кепче. Изхвърлете водата от турбичката. След това отново добавете препарата Sera Aquatan. Когато рибките се аклиматизират, нахранете с Sera Vipan. Sera Floor Plus улеснява растежа на растенията. Таблетката с важни макроелементи се слага в пясъка
близо до корените, с помощта на пинсетата от комплекта SeraFlor Tool. Хранителните вещества са налични точно където трябва. Аквариумите Sera Biotop са природосъобразен воден свят.